Пловдив е в топ 3 най-бързо развиващите се градове в България. През последните години града бележи изключителен икономически растеж. В това видео ще научите защо именно Пловдив е едно от най-добрите места за живеене, отглеждане на семейство, работа или бизнес в България. Нека разгледаме това в детайли. През последните 20 години в града се правят много български и чуждестранни инвестиции. Редица отрасли бележат огромно развитие. Такива са автомобилната индустрия, която е представена от много компании, занимаващи се с производство на автомобилни части, и фирми, занимаващи се с производство на цели превозни средства. Други отрасли в областта, които бележат подем, са мехатрониката и електрониката. Би било уместно да кажем също, че Пловдив е района в България с най-много работни места, създадени от чуждестранни компании. Промишлеността далеч не е единственото нещо, което се развива. Пловдив е най-старият град в Европа. През 2019 година беше обявен за Европейска столица на културата. На територията на града са разположени стотици места, свързани с ключови моменти от античността до модерната история на България и Европа. Статистиката за 2024 година е следната. От януари до август са реализирани 943 000 нощувки според данни на Националния статистически институт. Ако тази тенденция се запази до края на годината, броя на нощувките от туристи по тепетата ще достигне 1,4 милиона. Ще има все по-голяма нужда от експерти в сферата на туризма, които да работят в Пловдив, защото този отрасъл се очаква да се развива все повече в бъдеще. Както сами се досещате, всички работещи хора имат нужда от много продукти и услуги, за да поддържат стандарта си на живот. Именно това е едно от нещата, които прави Пловдив идеално място за създаване на бизнес. Ако се чудите къде да започнете или разширите дейността на вашия бизнес, със сигурност трябва да обмисляте Пловдив като подходящо място за това. Обаче икономическите условия не са единственото нещо, което прави даден град подходящ за живеене. Има много други жизненно важни характеристики, които правят града подходящо място за живеене. Знаете, че без достъп до добро здравеопазване няма как да водите нормален начин на живот. А ако искате да отглеждате деца, това не подлежи на коментар. Пловдив е един от трите най-големи здравни центрове в България. На територията на града са разположени десетки държавни и частни болници, включително най-голямото лечебно заведение в България, а именно УМБАЛ Свети Георги. След здравеопазването, най-важните условия за добро отглеждане на деца е достъпът до образование. Пловдив разполага с много добри основни училища и много развити, профилирани и професионално насочени гимназии. Освен това, градът разполага с някои университети на много високо ниво, като медицинския. Главната улица, Старият град, Гребната база. Това са малка част от местата за отдих, с които разполага Пловдив. Буквално за 15 минути шофиране от града, човек може да се озове в гората. Само си представете за всички пикници с приятели или семейство, които може да правите. Представете си прохладата лятото и снега зимата. На около 2 часа шофиране може да стигнете до морето, а на около час с кола се стига до София. Това беше видеото. Разказахме ви защо Пловдив е едно от най-добрите места за живот в България. Ето тук на екраните си виждате препратка към едно друго видео, където може да научите повече за един съвременен жилищен комплекс в Пловдив, който се намира на изключително добро място. Комплексът се казва Марица Тауърс и може би е мечтания дом за голяма част от вас.